Следващият матч ще се води до една победа. Една победа! Само една! На път за ринга. Град Пловдив. Стегло 92 килограма. Шарков! Машината! Червената кула. Червената машина! Алекс Шарков. Браво, Шарков! Най-добрата майна! Sharkov, Minor, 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 Sharkov. Сте тихи. Нямате метро! Minor, Minor. Шесто шоу. Ти, кой си ти? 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 Много смешно, обаче аз съм човека с микрофона. Сам, и сам, сигурно сам, ще сам, помогна сам, от сам. вас. Усприете от левчето! Аз съм най-великия пловдивски кенджи. Ти си смешник! Шарко sucks! Шарко sucks! Много тихо пак сте. Шарко sucks! Много сте тихи. Шарко sucks! Шарко sucks! Шарко sucks! Окей, да преминем към забавната част. Има шарка! Някой ще те Имам пие ли? история за вас. История за Венецелов! едно велико момче, която започна още О, ангел братове! Това е О, ангел братове! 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 Всички искаме ангел, нали? Е! Неговата история започна на първи сблъсък, когато беше първата му контузия. Той, разбира се, не успя да се въплати, нали, в този невероятен постер, но естествено съдбата дава втори шанс. Затова той отново беше на плаката на следващото кет шоу Първа вълна, What? където, разбира се, отново не се появи, защото беше контузен. What? Нека да видим. What? Координирахте. What? Ангел Матоев готов за следващото ниво! What? Където, разбира се, отново го нямаше. What? И сега искам да съобщя What? едни велики новини, които касаят бойни редици. What? Ангел Братоев на постера за бойни редици срещу акулата. Ще те смачка! Ще те бият! Ще те бият! Ще те бият! Ще те бият! Бейби шарк! Ще те бият! Бейби шарк! Ето левчето! Нали, все пак на мен ми казват перука, ти си плешив, така че не мисля, че ми се прави.
Завиждайте колкото искате. Обаче този велик матч няма да се състои, защото на последното шоу Те е страх. Тони Блакхарт размаза Ангел Братоев, след което аз го довърших с великите ми колене и разбира се, той е контузен. Не съм аз виновен, Не си. но така или иначе Съдбата е. съдбата си знае думата и съдбата си реч. Аз победих Ангел Братоев още на Ресълмания. В гръб! В гръб! В гръб! Смешка! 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 Давай, давай, пей! Само че аз съм тук, аз съм готин, аз съм тук. Както и да е. Ти си смешен! Ти си смешен! Останалите лица Ти са обадиха. си смешен! Остава. Ти си смешен! Окей, нека да преминем към важните неща. А тия неща са, че Алекс Шарков Маквай Шаркова е интернационална звезда. И днес ще ви го докажа. Това си го самовел сигурно! Че аз съм тренирал в Австралия, това няма да се изморя да го повтарям. Аз съм велик талант, подобен на Русев и Тангра. С кой сравня? Давай по-смело. Кой си ти? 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 Така или иначе, днес ще ви докажа, че аз съм велика интернационална звезда, защото съм ви довел един велик, огромен италиански талант. Искам да се изправя срещу най-доброто, което Италия може да предложи. Махай се! Махай се! Всички вие да заите дъх, да запите дъх. И да видите, да отдадете почет и слава на моя опонент. Джулиано! Ето го! Джовани! Друг Джовани! Напад за ринга. От Бари, Италия. Сега от 85 кг. Момчето покача. Giovanni Diastro! Италия! Baby Sharkov! Baby Sharkov! Baby Sharkov! Baby Sharkov! Forza Bari! Baby Sharkov! Baby Shark! Tu, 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 tu. Baby Sharkov! Baby Shark! Tu, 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 tu. Baby Shark! Cheater! Fucking cheater! Браво! Това се би по-добре. Браво, панец! Оп! Оп! Оп!
Обаче всеки път някой като говори на публиката и Шарко се обръща. Много го дразни това. Кой е той Юсак, бе? Това ще добър съплес. Много бързо. Едно. Да, едно. Може да броиш едно. Съдията! Стига спа! Съдията! Айде, Италия! Чето Фокача! Искаме булдога! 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 Аз ти казах, Шарко. Шаро! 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 О, това се чу, брат. Браво, италианец! Браво! Ох, аз съм видял 100 км. Чек, съседа не става от тебе! Давай, давай! Още веднъж! О, ей! И давай, дай! О май гот! Holy shit! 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 Hey! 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 Не, коленете! Коленете, гледай сега. Сега го довърши. Не си Едж! Браво!